идея на това нещо е безжично зареждане на телефони върху масите. Понеже всички безжични зарядни в момента има някакъв кабел до тях. И това обезмисля безжичното зареждане. Идеята е в плота на всички бюра, маси и така нататък да бъде вграждано безжично зарядно за телефони. Отделно от това може да бъдат подгрявани напитки с същата тази енергия, ако телефона не трябва да се зарежда в този момент. Темата на нашето изследване е доста актуална, тъй като се набляга на методите за съхранение на топлинна енергия, което е доста важно в днешни дни с цел имплементиране на възобновяеми енергийни източници в енергийния микс на страните. В нашия факултет ние разработваме автомобил с водородна горивна клетка и участваме в международното състезание Shell Eco Marathon, където идеята е да бъдем възможно най-енергийно ефективни. И това беше един от начините да рекуперираме енергия и да имаме по-малки загуби. Проектът ни помогна като един допълнителен стимул и една допълнителна оценка на нашата работа. И ние сме много щастливи, че имахме възможността да участваме в проекта.